Сега, аз съм мафиосника. Познатите познавате ме. Сега в чанта. В ръката ми се появи. Чанта На какво? на Playboy. Тъй, Залезем в чанта. на плейбой повлиза. Сега тя ще изчезне. Тъй готово. Няма я! Сега ще се появи тук келеш с розово. 1, 2, 3. Следващия? Следващия път ще се появи тук келеш с синьо. Без Санта Плейбой. Така. А сега тук ще се появи Санта Плейбой. Вижте, появи се същата чанта. Искате ли сега? Ще пуснем в нея. Не, няма. Тъй. Сега. Тя ще изчезне. Чакай. Изчезне той. Тъй. Видяхте, тя изчезне. Той изчезна. Тя изчезне. Тя. Заедно с Санта. Не, само Санта. Кукуми. И така, сега ще изчезне тя. Да, стоп, без да мърдаш. Виждате? В нея нали имаше някой? Да! Сигурно.